Силикон за рая. Притесни се за теб. Лъже, искаше да тръгне без теб. Мисля, че най-добре е ти да спиш на моето легло, Каталина. Обичам те, Каталина. Бавно. Надявам се, когато се събудя, ти да не си в моя дом. Съвсем различно е от това, което ни описаха. Дъщеря ми няма толкова големи гърди. Защо гърдите й са толкова напомпани? Омръзна ми да ме третираш като глупак. Госпожо, възможно е дъщеря ви да е била излъгана. Ще я карат да проституира. Сега вие ще представяте една марка и само те имат право да ви снимат. Трябва да дам стоката на Роберт и да му кажа, че му принадлежи. Ами ако Маурисио иска да направи същото с мен? Знаеш ли защо не вярвам? Защото той спомена за Тити. Лорена, поръчах и момиче и ще ми го доведе другата седмица. Надявам се заради една фуста да не провалим всичко, което сме постигнали. Иска следващата седмица да му доведа Каталина и ще му я доведа. Може да му пратиш подарък. Някой агент на Дея, например. Страхотна си. И какво, Алберо? Какво, Байрон? Какво искаш? Майка ти тук ли? Да, тук е. Но ме предупреди, че за теб няма. Байрон, пусни ме да вляза. Ако искаш, влез, Алберо. За мен няма проблем. Но първо ще си изясним нещата. Що ми искаш? Слушай, майка ми страда много. И не искам да я гледам така. Байрон, всичко стана... Не ме интересува как е станало. И защо е станало. Ще оправиш нещата с мама, защото иначе ти ще имаш проблеми с мен. Разбрали ме? Да, да, Байрон, аз предупредих майка ти. Никакви предупреждения. Майка ми никой не я предупреждава за нищо. Ще ти кажа нещо, братле. Ако пак разплачеш мама, ще те убия. Ясно ли е? Защото докато й доставяше радост, нямах нищо против. Дори ви помогнах за това. Но сега, що мама страда и плаче, няма да приема. Така че внимавай, Алберо. Не искам да си играеш с майка ми и с сестра ми едновременно. Избери една от двете, а другата и остави на мира. Разбрали? Сега да говорим. Байрон! Спокойно. Когато решат да убият някого, не го предупреждават. Какво, заек? Мислих, че си ми ядосан. Ядосан съм ти. Но ми трябваш, за да свършиш една работа. Каквото искаш. Знаеш, че можеш да разчиташ на мен. Добре. Така ми харесва. След час те искам склада на мрачния мъж. Ясно? Да. Добре. Ще се видим там. Плъх, тръгвай. Може ли да поговорим? Не. Защо? Върви си и ме остави сама. Моля те, изслушай ме. Алберо, за Бога разбери. Искам само да ме оставиш на мира. Не разбираш ли каква мъка ми причиняваш? Знам, но не мога да не ви виждам, Донилд. Много съм объркан. Обичам Каталина, но... Вие много ми липсвате.
Не бъди циничен. Знаеш ли, по-добре си върви, защото съм в състояние да щупя нещо в главата ти. Викахте, защото ми трябваш за една малка работа. Каква работа? Съвсем дребна. Не е работа, която ще ви измъкне от мизерията, но ще спечелите достатъчно, за да можете да живеете известно време, докато се появи голямата и важна задача. Каквато и да е, шефе. Готови сме да свършим работата. Ще отстраните един тип. Важен ли е? За майка му и близките не мисля, че някой друг ще плаче. Колко ще получим за това? 5 милиона. 5 милиона? Само. Ще трябва да го направим, нали? Чудесно. Ще ви повикам, за да ви дадат оръжието. А за парите ще трябва да се потрудите. Няма проблеми, шефе. Извади това, което е в раницата. Нямам нищо, господине. Или го върни, или с един куршум ще ти хвъркне главата. Не, господине, и да го върна, пак ще ме убият. Едно. Две. Значи крадеш нещастник. Не, господине, простете ми. На колене. Не, господине. На колене. Ако ще ме убиете, предпочитам да съм прав. Спаси се, защото дъщеря ми има рожден ден. Днес е много важен ден в живота ми. Иначе щях да те убия без да трепна. Благодаря, господине. Изпей честит рожден ден. Пей честит рожден ден. Сега иди да плуваш. Как така? Скачай. Не искам да те виждам повече. Господине. Плувай. Моля ви, господине. Плувай. Господине. Като на филм, нали? Да, хубав филм. Филм е. Нашия живот е филм. Видя ли, Миничко? Видя ли? Да, видя ли? Погледни. Кога ще оперират Каталина? Тази седмица. Много добре. Ще започна да подготвям отстраняването на доктора, който ще оперира. Какво? Мъчно ли ти е? Лорена, в този бизнес понякога трябва да вършим неприятни и трудни неща, дори да ни е болно, но трябва да ги направим. Съгласна съм. Мартинес не, че ме засяга, но не мога да отрека, че хирургът ми е симпатичен и си свърши добре работата. Стоката пристигна благополучно. Да, но не разбираш ли, че този шарлатанин всеки момент, щом пине няколко чашки, може да се раздрънка навсякъде. Вече звъни. Ако Роберт ме приеме, още утре заминавам за щатите. Да, господине, добър вечер. Господин Мартинес, радвам се да ви чуя. И аз вас. Искам да ви кажа, че получих това, което ви обещах. Добре.
Радвам се, че работите толкова ефикасно. Много ви благодаря. Само ми кажете на кого да го дам и какво да правя с него. Добре. Ще кажа на хората си да организират всичко и ще ви се обадя утре през деня. Разбира се, но откровено казано бих искал да говоря лично с вас. След 2 дни ще бъда в град Мексико. Можем да говорим там. Чудесно. Ще чакам да се обадите и да се видим. Искам да обсъдя и друг бизнес с вас. Много добре. Готов съм да чуя нови предложения. Ще ги има, господине. До чуване. Господине, обади се Мартинес. Разбрахте ли защо са изхвърлили този нещастник от картела на Карденас? Да, господине. Проучихме всичко и се потвърди. Мартинес е бил изгонен от групата и сега са във война. Добре, но защо са го изгонили? Защото не е могъл да покрие квотата на едни пратки, но не и за измяна. Добре. Ще го подложим на изпитание, този просяк. Да видим как се справя. Според това, което ми каза, има амбицията да се докаже. Обеща да намери начин да пренесе 1 килограм чист хероин и успя. Каза ли как? Не. Каза, че ще измисли нещо ново и... мисля, че е било успешно. Ката, Ката, събуди се. Ката, слушай. Ще кажем, че сме пътували със самолет. Защото онзи, при когото отиваме, е надут богаташ. Нарко? Не е по-лошо. Какъв? Политик. Не, Джесика, толкова е неприятно. Наркобосовете поне вършат нещо. Борят се с полицията, докато политиците печелят много лесно, без да си мръднат пръст. Знам, знам, Каталина, но за всеки случай трябва да се държим като истински дами. Разбрах. Октавио. Ало? Октавио? Да, пристигнахме. На летището сме и ще вземем такси. Да, имам го. Добре, до скоро. Чао. Чакай ни. Добре дошли. Как мина пътуването? Добре? Добре, добре. Полетът беше малко неспокоен, но кацнахме благополучно. Много ми е неудобно, че те притесняваме, Октавио, но... както ти казах, идваме само да дадем изследванията на Каталина за операцията и утре се връщаме. Не, не, не се притеснявайте. Може да останете колкото време искате. Вие сте от дома си. Много мило, Октавио, благодаря. Е, аз... ще си лягам, защото утре рано имам заседание в Конгреса и... много работа. Не се тревожи. Върши си работата. Ние утре ще потърсим лекаря. Влезте. Ето тук. Това е стаята за гости. Подредил съм я добре и мисля, че ще се чувствате удобно тази нощ и колкото нощи искате. Октавио, много си мил. Живея сам и няма проблем. Тук никак няма да ме притеснявате. Имам също хубав телевизор, стереоредба. Нали знаете, за да слушате музика, да гледате някой хубав филм? Какви филми имаш? Филми? Много. Много филми. Искате ли да ги видите? Кармен Вилелобос, Катрин Сиачоке, Мария Фернанда Йебес, Айлин Мохика, Хуан Диего Санчес, Фабиан Риос, Григорио Перния, Гилермо Кинтаниля, Алехандра Пинсон, Линда Балдучи и други.
dinero y volverme una actriz de verdad. Escenarist Gustavo Bolívar. Ya que mi amor suspira y daría lo que fuera por poderte amar. Mira, no huyas. Operatori Juan Pablo Puentes y Edgar Neisa. Música Miguel de Narváez. Режисьори Рамиро Менесес и Мигел Барони. Силикон за рая. Любов моя. Случиха се много неща през последните месеци. Лоши неща, които ме карат да мисля с песимизъм за нашето бъдеще. Обичам те. Обичам те. С цялото си същество. Ще те отведа пред олтара, ако искаш. И ще имаме 5 или 6 деца. Заради теб съм готов да спра времето и да забравя за самия себе си. Ти знаеш, че бих го направил. Вече съм го показал. Но не приемам, че преследваш мечтата да имаш големи гърди. Това не е Каталина, в която се влюбих. Това не е Каталина, по която въздишах онова лято на футболното игрище. Слагам край на нашата връзка. Знам, че ще плача цели дни и нощи от мъка. Но предпочитам тази болка пред отчуждението или съмнението, което убива също като удар в челото. Какво правиш, синко? Пише писмо, мамо. Предполагам, че е за Каталина. Да. Как се промени това момиче? Помня, когато я доведе за първи път вкъщи. Щом отец Норберто я видя, веднага я покани да бъде Дева Мария на празненството по случай Страстната седмица. И тя беше наистина? Да. Всички повярваха, че наистина е майката на Исус. Тя е много невинно момиче. Да, мамо. Но сега се съмнявам. Мисля, че може да е Мария. Но Мария Магдалена. Имам всички серии на Властелинът на пръстените, също Война на галактиките, Пърл Харбър, Ханибал. Октавио, в този последният, за какво се разказва? В Ханибал се разказва за един лекар, който се нарича така. Един психопат, който накрая изяжда жертвите си. Джесика? Също като Маурисио Контенто. Да, да. То
Този ни харесва, Октавио. Но трябва да ви предупредя, че е малко жесток. Но в главната роля е Антони Хопкинс. Искате ли го? Да, макар че не знам кой е този господин... Антони Хопкинс. Добре, пусни го. Сутринта те видях да говориш с Алберо. Да. Не само говорихме, но и му ударих няколко крушета. Миличек, защо се държиш така? Спокойно, не беше силно. Няма да те оставя, вдовица. Спокойно. Добре. За какво ти говорихте? Нищо. Не те интересува. Знаеш, че ме интересува. Казах му, че не искам да страдаш заради него. Какво отвърна? Нищо. Никога не казва нищо. Голям глупак. Предупредих го да избере една от двете. И че няма да му позволя да си играе с вас. Скъпи, не трябваше да се намесваш. Нямаше как, мамо. Знаеш, че за мен тези неща са сериозни. Не искам да страдаш нито ти, нито сестра ми, Каталина. Каза ли друго? Каза само да. Но не разбрах защо. Извини ме, че те изненадах така, но те чакам тук от известно време. Спокойно, господин. Ще ми позволиш ли да те поканя на кафе или бира? Трябва да говоря с теб за много неща. Казаха ми, че си годеник на Каталина, дъщерята на Доня Илда. Да, господине. Е, поне така изглежда. Как е тя? В момента е... в Богота. А знаеш ли, защо е там? Разбира се, тя е... Извинете ме, но... Защо са тези въпроси? Твоята годеница и приятелката и Джесика знаят къде е дъщеря ми, но не искат да ми кажат. Satisface matando. Esa es su naturaleza. ¿Y cómo empezamos a codiciar, Clarice? Haga un esfuerzo por responder ahora. No, nosotros empezamos a codiciar lo que vemos todos los días. No, Gostrashen. Bueno, ако искате, може да ме погаделичкате малко. Честно, мислех, че лошото се случва само на другите. Сега, когато сам изпитах страданието от това, че съм я изгубил, искам да кажа, че човек плаща скъпо за безразличието си. Знам. Господин директор, и аз не обръщах внимание на годиницата си и когато най-малко очаквах, разбрах, че съм я изгубил завинаги. Не искам да се намесвам в живота ти, Алберо, но ще ти възложа една задача. Ти беше един от най-добрите ученици в училище и затова аз много те уважавам. Каква е задачата? Проучи какво прави годеницата ти.
Манекенка. В един момент дъщеря ми започна да се държи странно. Казваше ми, че учи заедно с някоя приятелка. И аз си вярвах, Алберо. Изгреших. Любовта е сляпа и не позволява да се съмняваме в хората, които обичаме. Но е най-добре да се каже истината, въпреки болката. Какво ще ме посъветвате? Съмнявай се. Съмнявай се и в собствената си сянка. Ще те помоля за услуга, като мъж. Каквото и да е, господине. Вярно, че не бяхте добър възпитател, докато учех. Не спечелихте обичата на учениците. Но сега, след като говорим, разчитайте на мен. Признавам, че не бях добър. Но всичко това ме промени. Сега съм друг с учениците си. Какво искате да направя? Помогни ми да намеря дъщеря си. Моля те. Ще го направя, господине. Разчитайте на мен. Ти също можеш да разчиташ на мен. Нещо ми подсказва, че много скоро ще имаш нужда от човек, с когото да споделиш болката си. Приятелят ти е много добър човек. Да, добър е. Но и той е като всички. Не, държи се с нас с уважение. Защото е интелигентен, ни не си показва ноктите. Не се съмнявай ни най-малко, че иска да ни вкара в леглото си. Колко жалко. Стигнахме до кабинета на доктора. Какво ще му кажем? Дано е тук. Дано е тук. И дано има час за операция, иначе... Ще изглеждаш така, Каталина. Добър ден. Добър ден. Маурисио, моля. Един момент. Вие сте Каталина Сантана? Да, аз съм. Защо? Защото вече е определен час за операцията ви. Сериозно, Джесика? За кога? За сряда. Нека погледна. Да, сряда сутринта. Колко хубаво! Момиче, ето че дойде време. Да, току-що ми съобщиха радостната новина. Добре, сега искам да се прибереш вкъщи и да дойдеш в други ден с празен стомах. През това време никаква мазнина, никакъв алкохол. Да. Никакъв секс. Вървете си у дома, почивайте си и се дръжте добре. Благодаря, Маурисио. Довиждане. Как се чувствате? По-добре. Вече искаме да станем от това легло и да започнем работа. Не искаме да губим повече време. По-добре, както казва Наталия, да работим, за да си купим някои неща. Аз в тази връзка трябва да ви кажа нещо. След всичко, което се случи, менеджерите решиха да отменят ангажиментите ви. Какво? Какво? Не, Лорена, не можеш да ни причиниш това след толкова усилия и две операции. Аз избягах от къщи. Миличка, тук нищо не се отлага заради това, че някой е болен. Винаги има кой да го смени. Моля те, кажи им да ни почакат. След 3 дни ще сме готови. Първо, не са 3 дни, милички, а 8. И второ, вече им го казах, но не успях да ги убедя за това. Мисля, че трябва да се върнете в Колумбия. Сега искам да вдигна на здравица за операцията на Каталина. Да, но аз ще пия вода. Не, Каталина, това носи лош късмет. Джесика, въпреки че ми се случиха толкова лоши неща, не вярвам в тези неща. Няма значение. Искам да пия за теб. На здраве. На здраве. На здраве. Октавио, ти
Какво толкова правиш в конгреса? Конгресът е законодателната власт. Законите, които ни управляват, са създадени на това свещено място, където са събрани всички политически сили в страната, за да представят вас, нашите избиратели. Слушай, Октавио, защо политиците имат толкова лоша слава? Вие как смятате? Ами, всички говорят, че вие крадете пари. Вярно е. И го казваш толкова спокойно. Прозвуча доста цинично. Много е трудно да прикриеш действителността с ръце. Всички крадат и който отрича е лъжец. Всички? Е, не, има и изключения. Тези, които не крадат, търгуват с връзки, раздават постове. Значи, ти също крадеш? Ние крадем по по-елегантен начин. Аз помагам на свои приятели да спечелят търгове, договори и те след това ми дават парично възнаграждение според това колко печеливше бизнесът. Не крада чекове, не опразвам банкови сметки, не обирам жени, деца или инвалиди. На здраве! Говорих с Роберт. Каза ми, че най-после ще ме представи на шефовете от картела Хуарес. На Фернандо Рей. Познаваш ли го? Познавам го много добре. Много добре. Нарича се Фернандо Рей, но полицията не знае истинското му име. Не се остави да го проследят и заличи всички данни от акта си за раждане. Той е много важен човек. Толкова важен, че смея да кажа е единственият, който държи в шах властите. И не само в Мексико, но и в целия свят. Гледай ти. Трябва много да внимаваш с него, Мартинес. Много. В началото аз им изпращах жени в Мексико, водейки от Колумбия. Три изчезнаха в имението му. Той е болен, обича малолетни. Пристрастен е към момиченца. И защо ми разказваш всичко това? Фернандо Ре има стар дълг към мен. Искам да ми помогнеш да стигна до него. В замяна на какво? На всичко, което върша за теб. Не, почакай малко. Ти не си направила нищо за мен. Правиш го, защото печелиш пари. И то много лесно. Но рискувам прекалено много. Прекалено. Ако от картела Тихуана разберат, че играе двойна игра, ще ме убият. Знам, че ще ме убият. Добре, добре, убеди ме. Но ми позволи да ти дам един съвет. Казваш, че Фернандо Рей обича момиченца. Не си ли се замисляла, че в собствения си дом имаш най-силното оръжие? Не те разбирам. Лорена, говоря за дъщеря ти. Напълно си полудял. Слушай и слушай ме, моля те. Дъщеря ти е много сладка, много хубава. Дъщеря ми не е проститутка. Не казвам, че е такава, нито че трябва да го прави. Чуй ме добре. Искам само да кажа, че би могла да залъже Фернандо Рей, за да го накараш да си върне стария дълг. Имам ли право или не? Да. Да, да. Имаш право. Имаш право, но в такъв случай не трябва да знае, че е моя дъщеря. Не трябва да знае. Няма защо да знае. Тя ще се представи за друг човек и въпросът е решен. Мисля, че за това е най-добра Каталина. Момиче като Каталина ще подлуди Фернандо Рей. Ще го подлуди, знам. Много добре познавам този нещастник. Възможно е също и момичетата, които доведохме от Колумбия. Горкичките. Така ще могат да се върнат в страната си с малко пари. Не знам. Трябва да помисля, Мартинес. Трябва да помисля.
Наталия, не искам да се връщам в Колумбия. След като сме тук, трябва да използваме това, което имаме, нали? И какво имаме? Големи гърди. Виж, знам, че тук в Мексико има много нарко, които са готови да дадат злато за нас. Лина, не мога да легна с такъв тип. Дойдох тук, защото ми обещаха договор като модел и защото исках да отмъстя на баща си за това, че ме тормози. Искаш да се върнеш в Колумбия с празни ръце и баща ти да те пребие от бой, като види, че си се оперирала? Точно от това се страхувам, не отричам. Но не искам да се превърна в уличница. Лина! Лина, да избягаме от клиниката и да започнем работа. Кога? Един ден преди да ни кажат, че можем да си тръгнем. И аз не искам да се връщам в Колумбия, без да съм спестила малко пари. Добре, тогава ще го направим. Прекарахме си невероятно. Невероятно. Да, беше чудесно. Да, Октавио, беше много хубаво. Благодаря. Няма за какво, скъпа. Мисля, че това е началото на приятните дни, които ще прекараме, докато сте тук. Октавио, може ли да отида до банята? Моля те, не е нужно да питаш. Ти си у дома си. Кажи ми... как се чувстваш? Много добре. Много добре, Октавио. Хиляди благодарности. Радвам се. Каталина, на колко години си? Октавио, достатъчно е да знаеш, че съм пълнолетна. Защо? Не, не. Нищо. Не ми казвай, че можеш да гледаш на ръка. Не, не, не. Не за това взех ръката ти, а защото искам да ти кажа, че ти си чудесно момиче. Очарован съм. И на твое място не бих си правил никаква операция за оголемяване на бюста. Аз бих се радвал да... Знаеш ли, Ката... Ще поговорим после, нали? Добре. Октавио ми каза, че ме харесва. Това си личеше, още като дойдохме. Каза ми, че е очарован. Мисля, че щеше да ми предложи да се разберем нещо, когато ти влезе. Наистина? Да, Джесика. Каза ми, че после ще говорим. На теб харесва ли ти? Не е красавец, но не ми е и неприятен. Да, не е грозен. Проблемът е, че е важен човек и не вярвам да те вземе на сериозно. Мисля, че иска каквото и другите. Не, колко тъжно. Трябва да излезеш с него. Ако искаш да останеш тук няколко дни до операцията, нямаш избор. Скъпа. Скъпа. Събуди се. Заспала си, миличка. Хайде, събуди се. Как си? Добре. Какво има? Защо ми отвръщаш така с неохота? Няма ми нищо, мамо. Знам. Онзи глупак годеникът ти те е отрязал. Не, мамо. Никой мъж не би си позволил. По-скоро аз го отрязах. Тогава трябва да си щастлива, а не тъжна. Не, не, не.
Защото този глупак, както го нарече, още ми харесва. Хулията, не те разбирам. Не, не се тревожи. Достатъчно е, че аз се разбирам сама. Както винаги, не се стресирай. Да, не се стресирам. Да? Да? Да, да. Мислиш ли, че можем да поговорим малко? За какво? Това е нещо деликатно и не искам да говорим тук. Искаш ли да отидем да обядваме? Добре, добре. Пробличи се. Чакам те.